Гледате Европа сутрин. Титанично, така се казва най-новият спектакъл на популярната ни актриса и джаз певица Милица Гладнишка. Защо е избрала това ярко име, какво съдържа и какво е за нея сцената? Сега ще ни каже самата Милица. Тя вече е в студиото на Европа сутрин. Здравейте! Здравейте! Много благодаря за поканата. И аз много благодаря за участието ви, че отделихте част от неделния си ден. Знам, че след това ангажиментите ви продължават, въпреки да, че е неделя. Сега ще видим кадри от спектакъла ви Титанично. Аз знам, че той вече се е провел един или два пъти, да, ще ни кажете, но сега те първа предстои на 29 май. 28. 28 май. Неделя, добре, от 7 часа в Надфис, да, на Раковска 108. Защо Титанично? Заглавието е измислица на Петя Русева, която е написала повечето текстове в представлението, а идеята дойде от режисьорката на Господарите, Мария Моева. Аз изподелих, че искам да направя някакво представление с комедийни монолози тип стендъп, музика, пишни костюми, кино, и тя каза: ами защо не бъдете заедно с твоите музиканти бандата на кораба Титаник, точно от момента, когато кораб е ударен от айсберг. Преди потъването. Преди потъването има около 2 часа. И поисках също да има и черно чувство за хумор, затова Титаник се върза идеално. Да, защото е много интересно как, когато четох резюме за спектакъла, вие казвате, че смъртта не е чак толкова страшна, да, едва ли не. И затова имитирате, сега виждаме и кадри. Какво виждаме всъщност в момента? Тук се състезавам с София Лорен по съблазняване. Това е част от многото филмчета, които пускаме, защото аз се преобличам 4 пъти, сменям рокли, последната от които е светеща от оптични влакна. И защото идеята е, че ние сме бандата на кораба Титаник. Имаме си шоу-програма. Аз имам няколко рокли, които трябва да покажа. Естествено, че сме настанени във втора класа, но искам да направя впечатление на първа класа. И заради това, въпреки потъването, ние решаваме да изиграем представлението. Шегувате се с много сериозни теми. С много сериозна тема, да. Ние забавляваме публиката до самия и край. И вътре има много интересни разсъждения по темата. Какво е по-хубаво, по-голямото или по-малкото, защо мъжете се оказали прецакания пол на Титаник. И така, но всичко е с много хумор обгърнато и много е весело. Правим най-различни аранжименти на поп, джаз, рок парчета, така че ще се забавляват хората. Поп, джаз, рок парчета, вие сте и джаз певица. Казват, че джазът е най-трудната музика. Как се съчетава заедно с актьорската игра? Много са близки, защото джазът предполага една голяма свобода в общуването на сцената между колегите и с публиката. Джазът е някаква смесица между госпел, фънк, поп, дори рок, всякакви стилове, и най-главното е импровизацията и близкия контакт с хората. Затова е много близко и колкото си по-артистичен, толкова по-голяма свобода имаш. Свобода, но не е ли много трудно за изпълнение, особено на живо, особено пред публика? Кой е най-ценният момент в контакта ви с публиката? Най-много обичам да слизам долу в салона и да започвам да им задавам въпроси. Така правя и на представлението. Вие да им задавате въпроси? Да. Точно като на интервю. Здравейте, как се казвате? Примерно господина казва: Пешо. Пешо, за първи път ли сте на Титаник? И той казва: да. И аз отговарям: ами то не повтаря. И вече започва разпитване на публиката. Много обичам близкия контакт. Това страшно много ме зарежда. Няма да пропуснем на 29 май. 28. 28 отново. Неделя. 28 неделя, да, в 7 часа в Надвис. Да, повторим, точно така. Добре, къде откривате най-вече себе си? Вие вече толкова много образи сте изиграла, толкова много роли имате. Къде се откривате най-вече и случва ли ви се пък да се изгубите в някои от образите? Не мисля, че съм изиграла чак толкова много образи. Предстоят ми много други. Да се изгубя... Някога съм се изгубвала в непрофесионализъм. Случи ми се веднъж, понеже знаех, че мога да пея и така нататък, поп-рок и какво ли не. И отивам на караоке бар
изпявам една поп-песен, която си мислих, че я помня и така нататък, но не бях пяла дълго време. И диджея ми каза, но защо се занимаваш с пеене? Не може ли с нещо друго? И тогава ми светна, че човек трябва постоянно да поддържа формата. Всичко се забравя, гласа става по... недостатъчно гъвкав и така нататък. Трябва да се работи постоянно. Така че това ми е най-големия урок. Никога не си мисли, че можеш всичко. Непрекъснато да се усъвършенствате. Така да. Ли постигате целите си? Ами да. Оказва се, че не трябва само талант, а и много работа. Нещо, в което, когато влизах в надпис, не вярвах. Вие казвате, че стресът е надценяван. Четох едно ваше интервю. Дори когато е основателен и със смях ще го разбиете. Така ли влияете и на публиката? Ами да, това ми е целта. Да разчупим хората, да ги измъкнем от ежедневните проблеми, от работата, от оплакването и да им покажем една друга гледна точка. Нещо, което и на мен много ми е помагало, когато съм гледала колеги или съм слушала страхотни изпълнения на нашите джаз музиканти и това някак то те зарежда, зареждате. Винаги ми е било много интересно хората, които играят комедийни роли. Вие как се борите с личните си проблеми, с личния си стрес и как успявате винаги да сте усмихната за публиката, така че да й предадете и своята енергия? Първо, публиката никога не трябва да разбира, че имаш проблеми. Ето това сигурно е най-трудното. Да. Проблемите ги стоварваш върху най-близките си. На тях крещиш, викаш, сърдиш се. Но се старая да не прекалявам с това, защото и те са хора. В общи линии артистът трябва да е войник. Няма право да се оплаква, да предава своите проблеми и трудности на публиката. В никакъв случай. Както, например, в капките. Никога не трябва да се оплаква човек. Маги веднъж ми каза, Милица, ти искам да пуснеш сълза на тази сцена. И аз му казах, това никога няма да стане, няма да заплача на сцената. Защо? Кому е нужно да знае, че ми е било трудно? Даваш един продукт и той трябва да е перфектен, независимо какво ти е струвало. Взимам повод отново от заглавието на вашия нов спектакъл. Кои са титаничните фигури на нашето съвремие? Титанични фигури, мисля, че това са тези хора, много от тях абсолютно неизвестни, които се борят за да постигнат наистина промяна в морала на човечеството. За мен е много важно да се знае и да се преподава уважение към живота и да се цени природата, да се цени всеки живот, да се пази, да се съхранява и ние като най-умни от цялата планета би трябвало да го умеем това, но се оказва, че сме много, много глупави. Затова титанични са усилията на хората, които спасяват деца, възрастни хора, животни, природни забележителности. Все пак ние, това е нашия дом, това са нашите хора. Казвате, хората, които преподават на другите, които предават да. Техните знания. Как пък предавате красотата, изкуството? Често са ме викали да водя майсторски класове. Нямам такова самочувствие, но това, което мога да дам на младите хора е моя опит. Опита ми от грешките, за да просто да са предупредени, да не ги повтарят. Знам, че няма да послушат много от нещата, които ще им кажа, както аз не съм слушала и трябва да го изживеят самите те. Но винаги е от полза някой да ти каже, това при мен работи, това не. Казвате майсторски класове, на мен ми прави впечатление, че в последните години има доста повече такива класове и като че ли доста по-голям интерес към театъра, към киното в България. Как виждате развитието? На театъра, на киното сега в момента имаме и два филма в Кан, които също кандидатстват. Има ли възход? Има възход, но е много трудно, защото самата държава не подкрепя изкуството. Много мои колеги, които имат прекрасни проекти, просто не успяват да спечелят прословутата финансова подкрепа от НФЦ с великолепни проекти на международно ниво. Твърде високо ниво на корупция има и затова всеки се бори поединично със собствени средства, а не трябва да бъде така. Особено за младите хора, които всъщност изтеглят България по-напред. Като продукт, като ниво на технологии, те се ровят с тези неща, не старите.
Младите хора го правят и са много напред с материала. Българската публика се върна и в театралните салони. Това вече е тенденция от доста време, но освен, че българските зрители присъстват на вашите постановки, усещате ли и едно по-различно чувство след като напускат салоните? Успявате ли да се срещнете с тях? Успявате ли да ги ангажирате достатъчно? Защото театърът вече, мисля, че всички го осъзнаваме, отдавна не е само забавление или развлечение. Да, действително, като се видя след представления с хората, или след концерт, няма значение, те открито споделят, че са развълнувани, че са трогнати, че дори са плакали, че е било много смешно, че се чувстват заредени. И това е, това е най-важното. Хубаво е да има такива спектакли. Не знам доколко моите са най-добри, в никакъв случай не го казвам, но съдя по реакцията на хората, че им е приятно и са щастливи. Преди малко, понеже споменахте и вашите майсторски класове, откъде мислите, че трябва да почне образованието в изкуството за децата, които от малки са подготвени, че искат да се занимават с това в бъдеще? Има ли достатъчно такива квалифицирани кадри в момента, които да предават опита си на по-малките? Все повече се разчупва модела на образованието у нас. Има много архаични методи. Главното е да се събуди въображението от детето, което и без това е в изобилие, да не се потиска, да му се даде път, да се снабди детето по лек и игрив начин с знания в ранната си възраст, след което то започва, тъй като децата са адски интелигентни, сами да подбират в каква посока да се насочат и таланта им сам говори за себе си. Много деликатно трябва да се работи и да се поставят също правила, но и свобода, да им предоставиш палитра. Има ли поле за изява достатъчно в България? И вие защо останахте в България, а не избрахте да заминете някъде навън? Да работите, да учите, да творите? Да. Опитах, заминах навън и видях, че не е толкова страшно. Видях, че няма нужда да... Тогава България беше в голяма криза, около 2000-та година. Всички бяха с ниско самочувствие и аз отидох в Лондон. И видях, че когато имаш самочувствие, нищо не може да ти попречи. Но се случиха някои неща, върнах се тук, тотално разорена. Започнах пак от нулата, станах сервитьорка и си казах, започвам да копая тук, да видим какво ще стане. И се получи. Минаха 15 години и се получи. И как е сега в България? Харесва ли ви да работите тук? Естествено, че ми харесва, обградена съм от страхотни хора. Ами, тук има друг дух. Имам хора с прекрасна душевност, страхотни артисти. Чувството ни за хумор на българите е великолепно. Имаме страшно много добри страни. И много сме къвкави в отношенията си, смели сме. Така че има безкрайно много ценни неща в България. И затова е хубаво, хубаво просто да се работи тук. Можете ли да ни кажете кой е вашия любим образ? От моите? Да. Имате доста ярки. Ами... Включително се опитвате да влезете в кожата и на политически лидери. Корнелия Нинова, тази наша българска амазонка. Тя не ми е от най-любимите образи, защото е много строга жена. Но любим образ са ми също и някои геройчета, които съм озвучавала. Например, Майка Готел от Рапунцел и Разбойникът. Вие се занимавате и с дублаж. Да. Също така Ванила Пи от Разбивача Ралф. Едно малко детенце. И любимия ми образ е на, всъщност, на човека, който носи радост. На останалите, да, околните. Това е. Вие как ще донесете радост на зрителите, на публиката, чрез новите си бъдещи проекти, върху какво друго работите сега? Какво очакваме от вас? Имам още две представления. Едното е Брачни безумия и ще го играем днес с Зай смях от 7 часа. Там всъщност този, който написа пиесата, е Алексей Кожухаров, който е сценарист на Бензин. Много шантава история. Нови български история. Филм, който от 18 май вече е по кино. Да, много шантава история. Аз съм една пънк готвачка на японска кухня.
И заедно с колегите ми, Женет Миловска, Маца, Симеон Владов, Ники Тодоров и Божи Минков, просто размиваме публиката. Другия ми проект е «Секс за първи път» по истински истории. Там сме с Камен Воденичаров, Алекс Арчаджиева, Димитър Живков. И разказваме наистина истински истории от опита на хората по целия свят. Много е смешно, има много нелепи случки. Заповядайте пък на 26 май. И на 28-ми, да, титанично, в 7 часа в надписа. Да. Много ви благодаря, госпожо Годнишка. С нетърпение ще очаквам да посетя някои от вашите представления. Как каня ви официално. Благодаря. Милица Годнишка в студиото на Европа сутрин. Отново ви показваме прогнозата за времето. След това продължаваме до 10.